Защо във всеки разговор, когато няма какво да кажеш, намесваш Русия и Путин? Какво да ти кажат? Ти си ми написал манго само. Какво трябва да ти отгоре? Да те нарека гявур, да те нарека 500-те години, дето и бали целият... Той ли трябва да ти каже? Влизам ти в профила, гледам руския байрак, гледам Лавров там, гледам всичките отрепки там. Всичките расисти, нацисти сте русопути. Дето се кланяте на джуджето, бункерна е дедушка. Всички сте еднакви, бе. Изкарай ми един русопутин да каже, дето не е расист. Аз ще проведа един разговор с него и ще видиш, че е расист. Аз ще проведа един разговор, ще му задам 2-3 въпроса и в дъното на душата сте мръсни души. Вие сте изперкали глупаци, бе. Няма да ни се местите, махайте се от тук, ние ви посламе майките тук, вие пак идвате. Много ли ви харесват да ви посламе на майките белите газове? Или искате и на вас газовете да ви посламе? Не сте добре, бе. Психопати, махайте се тук. Ние тук говорим за нас, бе, не говорим за олигофрени и изкуфели глави като тебе. Отивал за рибата и комшията да обикаля жена му. Деца не можете да правите, бе. Семето ви изсъхвал, Господ ви заличава, вие пак си злобявате. Изсъхва ви семето, помнете се малко, разкайте се малко, бе. И се правите и навярващи, да ви пика и на вярата, и на всичкото на вас. Изроди долни. Излиза попа, освещава оръжието, ракетата, дето се казва Сатана. Белята да ва удари, религиозни били те си.